Здравейте! Това е още една част от видеоинструкциите на AutoDoc за смяна на авточасти. Не пропускайте новите ни интересни видеоклипове. Само не забравяйте, кликнете на бутона Абонирай се и на иконката с камбанка. Ние ще постваме нови клипове всяка седмица. За повече информация, вижте описанието под видеото. Вижте описанието по-долу за линкове към нашия интернет магазин, откъдето можете да купите резервните части. Заинтересовани сте от продукта, ще намерите всички линкове в описанието. Помогнете ни да станем по-добри. Оставете ни коментари.
Благодарим ви, че гледахте нашите инструкции. Ако ви харесва това, натиснете харесва ми и го споделете с приятелите си. Желаем ви приятен ден! Следвайте страниците ни в социалните мрежи. Ние сме в Instagram, Facebook и Twitter. Всички линкове са в описанието.